Много тъй. Нека да светнем и да закъсим. Да. И ставащи хора, просто ще ви покажа сервер, който си играя с това мои приятели. Да ви го покажа и може да направим няколко, да се правя може би видео на него, може да ви покажете къде съм. Това е нашата база, не е толкова интересна. Преди беше нещо като Manhunt, Manhunt на SMP и буквално началото беше някъде там беше слам. Намерихме това село. Накрая си казваме, добре, да започваме, правим си база. Почваме да си правим база. Неговата беше тук, моята... Смисъл... тук беше. Вече, даже има още сега с нея, смисъл. Ето. Тук, почти всичко, колкото има в моето място. Гледайте, тук, също и долу има вилиджери. Виждате портала. И да. Но това вече ме напуснах напълно, защото вече живея с моето право, така да се каже. И да. Мястото да си трейдваме. Влизаш, трейдваш, крафтваш. Ето тук си оставаш и тук си пише кое колко струва. TNT 5 голд, 32 голд, 4 голд, Bottle 5 голд, плаща се само в голд. И тук си плащаш, има много TNT, има от всичко много, не знам от не. Магазин за всякакви неща, какво пише. Така. Докато още беше нещо като да се бием, това направи някакъв дупликатор и не знам защо има толкова трипар хопове. За какво съм толкова много неща, я знам. И не знам какво толкова мога да правим, армора ми... Може да се каже, че е лош, нали? Кликата ми... Това е свършен, това е efficiency. Не виждате нищо на моя вече, нищо не сте видяли. Вече сме били End момчето. И сега се кажа къде спаваме по принцип. Това нас е до там. Тук някъде напред трябва да бъде. Чайте. Оп. Опа, е тук. Ето тук. Спаваш някъде тук. Така. Ето. Тук си спаваш. Тук ти спомням... Здравей. Къде са този кейв? Чайте, тук кажеш нещо. Това доказателство, че сме започвали тук. Тук си взех 100 нещата. Фендър теста ми. Нещо много яко. И да, сега повече ще имате предизвикателство да видите три неща, които не изглеждат много добре. И да, и си признавам, че сме го взели от Creative с моят приятел. Имате още 10 секунди да го забележите, да си върнете видеото. И така, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Добре, живам Repeating Command Block и Chain Command Block. Но това е за окраса, между другото, даже не ги използваме. Така да използвам, да, това може че с... Що имаме толкова менинг? От моят приятел, в смисъл. Фон... Сега се покажа базата, колко ми е. Това сега рече може да го правим хардкор, защото трябва да умираме. Да, всъщност може и да умираме, защото бием се в него, тесно. И ако трябва да съм честен, имаме тотеми, ама кога да направи шанс. Тук някакъв трябваше да има Ancient City, ама не знам точно къде. Ето. Тук
Копа е провере. Дали имаме много центрични букове. В този въпрос е това е цялото мендинг, някакви неща. Как да ви го кажа? Имаме от всичко. Така. Моята база, сега къде спя аз, той къде спи. Той спи тук. Аз спя на моята къща, която я правим заедно. И сега ще ви покажа какво е яко според мене. Ето тук. И така изглежда. Тук ще къде спа, имам си малко телевизорче. И тук се сетва как съм го направил. Креатив? Не, изобщо не е креатив, вижте. Това просто съм сложил тук, трябва да е лампата, ето. Тук е лампата. И тук просто се спамва. Както виждате е много така яко и то се активира. Така, нека да сложим, така. Тук са има статуя, в един друг сервер имахме. Тук вече мисля, че тук са честно, тук са, не знам, може би трейдинга и те трите може да са някакви забавления. Но това са много голям проект и няма да спеем толкова много да го направим. Тук имаме ли нещо? Къде ми е даймонд хубави армор? Имах уникален армор. То друга да го за... взел си. Взел си го. Бати. Така. И нещо, което мисля да правим заедно е статуята ми. Статуята ми... как да го кажа? Беше комар от Нетърак. Нетърак ли имаме? Добър въпрос. Какво си мислите? Аз като съм с Нетърак няма да имам Нетърак ли? Какъв този въпрос? Аз разбира се, че имам само деца. Не, сме си го... Може да сме го горяли в мисля, защото не си го горим тук ли? Не, тук е. Защото си спомням, че някъде... Ако се слагаш... тук някъде... Да, тук всичко почиса. Тук ли не между... Ето къде ми е отишъл. О, мака, къде ми е отишъл. Той е изчезнал. Къде ли е изчезнал? Изчезнал ли е? Ми тука, ама. Кой да го види? Гледай. Аз не знам кой да съм го видял. Сигурно за кого не, аз те да говоря. Чакай, къде ми е вече? Чакай сега се надарят мече ми. Има толкова много... значи. Чакайте, на... Чакайте, какво не ми е добро? Netherite boots. Рискувам една. Protection 3. Някакво праго аз. Къде ме е градстола? Така. Protection 3. Връщам тази глупост, за да имаме лаписа азури. Или има тук някъде лаписа азури? Разбира се, че нямаме на... Пич. На то, къде има лаписа азури, то е... Аз простите ми се откажа. Тук ли? Не е тук. Ето къде сега се е. Тук няма каве. Тук просто трябва да теча съм. Как няма лапис? Добре, как? Няма да имаме лапис на зубите. Пич! Няма, синето вещество е. Всяко. Чакайте, нещо ще ли делам? Чакайте, аз. Къде? Ето, аз не знам.
Дай да летя. Мисля, че в моята база предишната ми база имам. Така. Така. И тук мисля, че имам. О, някаква не. Аз не съм нямам. Добре. Как наделно е. Тук преди имах лаписа, зали това си го спомням? Тук ли е? Дайте ми лапис, ласосули. Трябваше да вляза вътре. Така. Ето като разбрахме, че нямам лапис, ласоли. Някаква причина къде са нещата. Няма. Как? Той да няма лапис лазури. Не, тук няма. Тук няма. Тук няма. Добре, сега се видим да трябва да ходим да търся. Явно ще трябва. Защо толкова много неща, ма няма лапис лазури? Не. Това всъщност всичко може да ме пазите. Няма пак. Дайте ми лапис лазурите. Тук ще бъде айчо.